Здравейте, хора! Аз съм Big Bone и както виждате, това е Майнкрафт. Оправихме проблема най-накрая. Оправихме проблема. Проблема бил от версията, ако някой помни изобщо. И днес това е сезон 2 на нашето оцеляване. Сезон 2! Имаме много як спаун. Първо ще избим малко кокошки и една крава, мисля, че беше за храна. Ела тук. Къде бягам? Да бия Спиро! Ела тук! Да бия Спиро! Да прибиме тази крава. О, гаус! На остър сме. И всяко? Какво ще правим? Ще преплуваме морето. Това е кучето. Бъкни! Тъп куч. Вау, колко храна се спомням. Бъкни! Извините за кучето. Много лай. Сигурно минават хора. Някой. Че да кожа хора. Не е удобно. Още не мога да разбера защо ми лага. Сега ще избим малко животни, защото не се знае кога ще намерим храна отново. Ние сме на много гадно място, спалначи. На остров. Защо винаги с мобите на мелаги? Всичко, буквално всичко. Хора, ще има клипове и на FIFA. Всички много си мобилито. Аре, атака. Ако се чува това от пръстите ми, извинявам се, ще искам по-леко. Пажоки. Добре, хора, аз ще преплувам морето. Това ще бъде дълъг път. Няма ли остров наблизо? Да беше спомнил по едно дърво. Това е остров, не. Наблизо няма остров. Хора, аз ще паузирам клипа. Хора, намерих нещо най-накрая. Мима. Чупя. Жалко, че още няма ачивменти. Кучето спря да лае. Не. Тази на канта трябва да има много клипове, защото няма как. Изоста... Не! Това е много стъпвиче. Добре, аз помня, що си го направих, бе. О, извините, че не говорих.
Ооо! Бырчу. Мисля, че звука е прекъснал ли? О, не. О, не. Так било да по много. Не знам защо. Хора, мисля, че и това пак е остров. Не мога ли да намеря земя? Е, какво това е земя? Бигбон, няма логика. Няма какво да правя. Като цяло, мисля, че не мога да намеря земя. Не е остров ми. Земя. На 15 съба ще правя едни много яки неща. Ще видите. Клипове. Сигурно ще кача по 3-4 клипа. Ако стигнем 15 съба, обещавам, през 2 дена 2 клипа. През един ден, обърках. През един ден 2 клипа. То не сега не качвам, ама. Не качвам много, ама. Чакай, аз тук бях, бе. На това повече, че деца обърках и го сложих. И става вечер и съм на хард. Так. И сега какво ще правя? Ми къде сподарете така Тарзан. Се крия подарете така Тарзан. Но само едно волна. Да, това май пак е остров. Да? Остров е. Ми, сега ще ми Тарзан. Тарзан. Ще така ли ми подарете така Тарзан? Ох. За да не ни изядат мръсните чудовища. Гадости. И пак ще трябва да бяга на някъде. Потом кое е? Остров? Не! Аз съм Тарзан. Тарзан, вие ли гавки? Не! Фак. Газус. Не трябва съм долу, трябва съм горе. Мъсните чудовища ще ме изят. Аз нямам храна. Трябваше да взема онзи кавал стол. Онзи стол. Извинявам се за лага. Мръсния лаг. Папа остана. Ще си направи легло! Мале, това как се чак ми има стреза. Така. Имаше още една. Бигло ми кърв. Бигло няма да вижда. Айде, имаше бяла. Хелп! Чит. Но аз бил долу. Планоси въздух. Ко дойде пак, бе? Хайде. И пак дойде. Вау, колко хубаво. Че не мога да спим въздух.
Backpack. Backpack. Спираме тук. Ще ги бия тук. То пак го ударих един път. Бягай, пак. Нямам въздух. Не! Имам кип инвентори. Ударих ли са? Пак ще трябва да търся. Хора, сега се връщам.